Се предава, се унищожава Дзержински. Като влезеш вътре, тогава се разбираш защо е така. Няма нужда да говоря много на това прекрасно место на нашата родина, което комунистическата власт се опита да превърне в ад. Ад на хората, които просто искаха да живеят свободно, достойно, човешки на своята земя и които бяха превърнати в роби. Това е и на изложба, която съм приготвил, тъй като у нас няма традиция и общо се иска да се мълчи, че е имало затвори и лагери. Тримата братя, Славейко, Радко и Христо Павлови, са изстрадали заедно много години в Белене. Друг такъв, това е убийството на анархиста от Кюстендил, Йондев. 500 души отиват на работа, тук покрай дигата. И той върви и вечерта получил колет от семейството му. Колета била повредена и го хванало разстройство. И той се отклонил така на това от редицата. Тук имаше погранична войска. И войниците, като минали и го видяли него, ти какво искаш да бегаш? Той какво ще го? Хващат го, съобщават на коменданта на Китов и той нарежда да се разстреля. И го убиват. Разстрелват го и на местото, където го убиха, на другия ден, на 2-3 дена радеш, всички лагеристи скубиха трева и хвърляха така. До портала на онзи обект горе послано едно голямо дело и виждаме гола фигура. Още дали се вижда гол, обаче около него всичко кървясало. Един мъж разпран от тук до долу. Разтворен като прасе, всичко това е извадено върху делото. Прибираме се и викат, гледай! Гледай, каза, всички ще гледат. Сега кажи ми, искаш ли ти възмездие? И какво? Възмездие искам. Законово, незаконно? Законно да ми се плати всичко, което съм излежавал. Аз не искам да ми плащат, искам възмездие. Възмездие... Ако не от закона, лично от мене. Коло, ние не сме убийци, ние не сме катили. Ние възмездието, ако възмездието искаме да извършим нещо, то трябва да оттрепаме, трябва да бием и трябва да убиваме. Абе, ако бехме убили поне 5 човека, репресираните, сега имаше за какво да... Аз за убийство, аз съм против убийство. Що, чакайте, като тях ли трябва да бъдем ние? По-свирепи от тех трябваше. Това е мое виждане. Това не е много човешко. За мен е човешко. Спрямо човека, човещина, спрямо изрода, по-изродски. По-изродски, да. Спрямо убиеца трябва да бъдеш такъв, какъвто той е бил. Той е бил. За да почувства... Обаче един съвестен човек, аз според мен не трябва да иска това. Те да се срамят, те да се турят главата в това. Това е Ишмилет, моя верио. Да, моето верио е обратно. Аз искам... Искаш да ги трепим. Точно така. Искаш да ги трепим, обаче... Няма да стане. Няма да стане, не е човешко според мен. Те хората трябва сами да кажат защо сме извършили тия престъпления. Кой бе? Може ли един изор да разсъждава човешки бе? Един убиец. Според мен трябва да разсъждава. Не разсъждават, не. Убиеца си е убиец, садиста си е садист, изверга си е изверг. И ако ние потърсиме в тех човеш, няма да намерим. Няма да намерим, това е вярно. Тук си прав. Тогава какво остава друго? Остава друго, ще да примълчим, защото да не сме убийци. Да не сме убийци. Тук е место проклнато. Всекидневните убийства, зимната студ,
летото го страшна жега, 360 грама хлеб, чорба от някакви бракувани от зимата такива турши. Не можеш да разбереш от какво е страх, глад и ужас. В Белене беше най-тежкият период през живота ми. Тук заболях от туберкулоза. Заедно с тия двама мъже бехме на понтона на смъртта, така наречения понтон. Но понеже досиетата ни беха такива, заградиха първи обект, докараха един понтон и още един пробит, закараха го на ръкава на Дунава и там съблекоха ни. И там прекарахме 17 денонощия. 14 денонощия. А мен ме докараха на 14 януари. Беше студ, не знам, понеже всичко беше замръзнало. До през нощта ние се умиротворихме. Изпопадахме, а аз като войник съден една шинела имах. И ние с 3-4 души на една кърма, значи се сгушихме и се покрихме. И може би от телата, може би това, чувствам, че сме живи все още, а друго всичко падна. И да ви кажа по едно време, и водата няма кой да изгриба вече. И да ви кажа по едно време, чувам, че някой пърха нещо силно. Обърнах се, един легнал така надълго, точно във водата и тя му до тук и той диша и вика, как отдишва водата. И аз рекох да го обърна и тогава познах по гласа, той каза, не мъчи повече, остави ме, бе. И както се казва, извърна го малко, 10 см живот му дадох, както се казва. И аз ли разбирам, когато той написа една статия след 10 ноември, ние бехме кандидати с него в Великото народно събрание. Аз бех кандидат, Петко се избра и той в нашия вестник, тогава имахме вестник, написа една статия и описа този случай. Но аз не си спомням. Спомням си само този момент, че те, като се ме дигнали, се под шинелата. Този момент го помня. Държат една шинела, сигурно твоята е била, и ме сгушиха между тях. Това го помня. Но чували ги докарват тук. Докарват ги стоварват и той ги приема тук, циганина ги приема, който е определен за това, и за да ги погребе. Он не се обръща с лодката и той не ги въобще погреба, прасета са пуснат, те чакат само това. Те си вече навикнали, защото всеки ден пристига или на 2 дена пристига лодката и започват да ги унищожават, да го изяжат за минута, да се казва. Не остава нито кости, нито нищо не остава. Това е. На този остров на труповете била изградена гостилница за надзирателите, които празнували в нея шумни празници. И жертви до края